страната към момента работят около 3000 фелдшери, показва статистиката, макар образование да са завършили двойно повече. Неуреденият статут на професията, неясните хоризонти за реализация и работата на границата на закона стават причина за отлив на кадри и за това от Сдружението на медицинските фелдшери в страната продължават да се борят за правото да имат професионално бъдеще. Те настояват за узаконяването на професията фелдшер, но под друго име – лекарски асистент, за което са създали и специален проект. Удобни сме, разбира се, и за лекарското съсловие, защото им вършиме тяхната работа, пък заплатите са ни на медицински сестри. Удобни сме за политическата, нали, управа и администрация въобще на България, защото сме сложени в ъгъла и просто липсва още един човек, който ще си търси правата. При тебе е човек болен и ти трябва да помогнеш. Това е нашата професия. И мога да ви кажа, че навсякъде по света, където в спешни отделения на екипа отзади пише лекар, а не доктор, лекар, това е наш колега. Към момента фелдшерите са принудени от закона да членуват в организацията на медицинските сестри и акушерките, което не им дава необходимото представителство пред институциите и поискаха нормативни промени. Подкрепа за бъдещето на професията си те получиха от Патриотичния фронт, от името на евродепутата Ангел Джамбаски беше изчетена декларация, в която се казва, че фелдшерите играят важна роля в здравната ни система. Това са основни виждания на НФСБ и ВМРО за промяната, която трябва да се случи в здравната система въобще. Нашата цел е да подпомогнем организирането и развиването на фелдшерите, като идеята е те да покрият тези региони, които в момента практически са лишени от всякаква медицина и от здравна помощ. Според Карлос Контрера, след разглеждане на проекта, лекарски асистент в групата на Патриотичния фронт може да се търси парламентарна подкрепа за приемането му. На този закон вероятно ще се противопоставят политически сили и хора, пряко заинтересовани от частното здравеопазване, ползващи ресурса на здравноосигурителната система, допълни още Контрера.